стигаме и до последната група F. В нея са съставите на Турция, Грузия, Португалия и Чехия. Започвам с състава на Турция, псевдоним Лунните звезди, старши треньор Винченцо Монтела, капитан Хакан Чалханоглу, най-много мачове има вратаря Рюстюр Еджбер 120 мача, а голмайстор е Хакан Шукур с 51 гола. Турция завърши на първо място в група D в компанията на Хърватия, Уелс, Армения и Латвия. Турците успяха да съберат 17 точки, точка повече от Хърватия, която остана на второ място. От 8-те изиграни матча Турция спечели 5, два пъти завърши наравно и загуби само веднъж, и то от Хърватия. В състава на Турция има няколко имена, които се отличават. Такова име е, например, Демирал, който към момента се подвизава в Ал Ахли. Разбира се, младата надежда на турския футбол Арда Гюлер, който е в Реал Мадрид, капитана Халкан Чалханоглу от Интер и разбира се, опитния Ченг Тосун, от който ще се очакват и головете на това европейско първенство. Ще бъде сериозна битката за второто място с Чехия. Считам, че това е, което повечето от футболните фенове биха прогнозирали. За по-нататък вече ще бъде трудно на Турция да постигне нещо. Кой знае какво, все пак те ще се радват на сериозна подкрепа, имайте предвид, тъй като знаете в Германия, във всички части на Германия живеят страшно много турци, така че по трибуните определено ще се радват на подкрепа от свои сънародници. Следващия отбор от групата е Грузия с псевдоним Кръстоносците. Старши треньор на тима е Вили Саньол, а капитан Горан Кашия. Горан Кашия е и човека с най-много мачове за грузинския национален отбор, 112. Голмайстор за всички времена е Шотар Веладзе с 26 гола. В своята квалификационна група А Грузия попадна в компанията на Испания, Шотландия, Норвегия и Кипър, като завърши на четвърта позиция с едва 2 победи от 8 мача, като тези победи дойдоха срещу най-слабия в групата Кипър. Разбира се, те успяха да получат своя шанс, да се преборят за своя шанс чрез Лигата на нациите и чрез плейофите от Лигата на нациите. Грузия успя да стигне до европейското, а именно победа над Люксембург с 2-0 и след това в финала Гърция загуби именно от Грузия с 4-2 при изпълнението на дуспите, след като двата отбора завършиха 0-0 в редовното време. Относно състава, сами се досещате какъв може да бъде състава на Грузия. Наистина почти няма никакви имена, които да бъдат разпознаваеми по някакъв начин на масовия футбол фен, разбира се, освен едно, и това е името на Квича Кварацкелия от Наполи, където ще бъдат и естествено големите надежди да успее да допринесе нещо за грузийския национален. Сега, честно казано, всяка точка тук в тази група ще се счита за голям успех за Грузия. Това е първи голям форум за Грузия. Те до сега никога не са били на европейско или световно първенство, така че те са един абсолютен дебютант. Стигаме до Португалия. Мореплавателите са с треньор Роберто Мартинес, а капитан е Кристиано Роналдо, човек с най-много мачове 206 и голмайстор за всички времена 128 попадения има Кристиано. Относно класирането на Португалия за този форум, 10 мача, 10 победи и голова разлика 36-2. Те бяха в компанията на Словакия, Люксембург, Исландия, Босна и Лихтенщайн. Честно казано, групата на пръв поглед не изглежда кой знае колко тежка, но самия факт, че имат 100% успеваемост и едва допуснати 2 гола, честно казано, срещу каквито и да са им били опонентите, наистина е достойно за уважение. Говорих в предното видео именно за Исландия и за Босна, че винаги са показвали в последните години, че могат да бъдат препъни камък, дори нещо повече, участвайки на големи форуми на европейски и световни за растежа на Люксембург, въобще последните десетилетия. Така че поздравления за Португалия и за невероятните резултати. Между другото, виждате и на екрана именно как са върнати в реалността Люксембург с тези загуби с по 6-0 и 9-0 от Португалия. Така че ще бъде интересно да видим дали Португалия ще успее да продължи този победен ход. Сега относно състава, просто тук положението е звезда до звезда. Невероятно голям контраст в сравнение с другите отбори от групата. Отбора наистина е пълен с мега звезди. Сами си изберете кои вие ще оприличите като най-големи. Виждате ги на екрана: Рубен Диаш, ветерана Пепе, Жоао Кансело, на вратата Руи Патрисио,
Нуно Мендеш, разбира се халфовата линия, повече от изобилие, Бруно Фернандеш, Бернардо Силва, просто наистина изключително сериозен състав. В нападение естествено, освен Кристиано Роналдо, тук са и Рафаел Леао, Гонсало Рамош, Диого Жота, просто това е един от фаворитите лично за мен за спечелване на това европейско първенство, така че топ 4 за Португалия е минималното, което този състав трябва да покаже. Знаете, за топ 4 споменах, че очаквам да стигнат и отборите на Франция, Германия и Холандия. Това за мен са съставите, които имат най-голям потенциал. Ако Португалия поради някаква причина отпадне веднага след групите на 8 на финали, за мен това би било провал. Да не говорим, разбира се, за отпадане в групите, защото това би било абсолютно абсурдно и скандално за състав като Португалия в тази група. Последният отбор, който ще ви представя, това е от тима на Чехия, наречен, разбира се, от своите отбора на народа, старши треньори Иван Хашек, капитан Томаш Солчек. Най-много мачове е легендата на Челси Петър Чех с 124, голмайстор големия Ян Колер с 55 гола. Как стигнат Чехия до тук? Бяха в група с Албания, където завършиха на второ място и равни точки с Албания. Албанците обаче имаха предимство в преките сблъсъци, след като двата тима завършиха 1-1 в Чехия, после албанците победиха с 3-0 в Тирана. По този начин Албания спечели групата, Чехия остана на второ място с 4 точки пред Полша. Другите два тима, които допълваха групата, бяха Молдова и Фариорските острови. В интерес на истината, загубата от Албания бе единствена от 8-те срещи, които Чехия изигра, като записа 4 победи и 3 равенства. Отбора на Чехия изобилства с играчи от местното първенство, като виждате на екрана, че има доста играчи от Славия Прага, Спарта Прага, както и от Виктория Пилзен. Разбира се, има някои играчи, които играят на запад и правят впечатление. Разбира се, нападателя Патрик Шик от Байер Леверкузен, неговия съотборник в тима Матей Ковар, халфа на Уест Хем Томас Солчек, като бих добавил и Вацлав Черни. Става на Чехия традиционно много стабилен отбор на големи форуми, така че аз не бих го отписал с лека ръка, както казах. Ще видим битка с Турция за второто място. Смятам, че няма да имат проблеми срещу Грузия. От друга страна пък Португалия ми се струва, че ще им дойде доста голяма хапка. Матча с Турция ще бъде определено изключително решаващ. Кой ще вземе втората позиция и ще излезе директно от тази група. След това обаче ще зависи доста от това докъде ще стигне Чехия, предвид факта, че може да се падне някой от големите още на 8 на финали, всичко да приключи още там при евентуален късмет, така да го наречем. Отбора би могъл да достигне дори четвъртфинал. Това бяха и всички групи. Надявам се да ви е било интересно. От тук нататък продължаваме да следим европейското и да коментираме матчовете от форума. Абонирайки се за канал, ще получите коментари и анализи относно най-горещите теми от света на футбола, резултати, трансфери, биографии и още много. Тук ще научите много за миналото, настоящето и бъдещето на най-великата игра, като вие самите ще можете да бъдете част от всичко това. Как? Като се присъедините към каналите ни в YouTube и Telegram. Благодаря ви и до скоро!